Наднорменото тегло и затлъстяването е проблем в световен мащаб. Има тенденция заболяването да се разраства и сред подрастващите заради обездвижване, ниската консумация на вода, неконтролирано и нерационално хранене. Специалистът по детска ендокринология доктор Рени Колева е на мнение, че вредни храни няма. Вредни са големите количества, в които повечето храни се консумират. Какво лошо има в тестяното изделие? То си е традиционна българска храна. Но, да кажем едното, ако бъде в по-малко количество, това е идеална закуска. Значи в него си има въглехидрат, има си и сиренце, бавен въглехидрат е тестото. Има си сиренце, има и малко мазнина. Ако пък мазнината е масълце, представете ли се какво чудо е? Ежедневно ставаме свидетели как в голямото междучасие учениците купуват предимно сандвичи и закуски от близкия павилион. Разбирам ги, че всички искат да бъдат заедно в група. Обаче трябва да има един-двама смели. И те да направят следното. Да се направят сандвича в къщи и да си го носят. Повярвайте ми, дечица, млади девойки и юноши, 2-3 дена ще ви се смеят съучениците и приятелите. Ти толкова ли нямаш пари, бе? Кажете им, аз искам да се спечеля пари и това ми е много по-вкусно. И друго ще ви кажа, личният ми опит от семейството ми потвърди точно тая теория, а до такава степен, че в един момент аз трябваше да правя не един сандвич вкъщи, а няколко за другите приятели. Но бях съгласна да правя по 5 сандвича за другите приятели, само и само да знам, че моето дете ще се изяде домашната храна. Доктор Рени Колева съветва на ден да се приема поне литър и половина вода и да се храним най-малко 3 пъти дневно. В храненето е уместно да се съдържа хляб. Хляба трябва да е толкова, колкото е дланта на детето. Салатата трябва да е толкова, колкото е голямата шепа на детето. Месото не е задължително. Има деца, които изобщо не обичат месо. Нищо фатално няма да им се случи, ако тия неща ги заместим с мляко и млечни продукти. България пък в това отношение е една добра дестинация, включително и за екологични и за биопродукти. Ходене пеша. Минимум 30-40 минути дневно. 10 000 крачки. Количествата храна, които приемат особено подрастващите, трябва да са ограничени, защото наднорменото тегло и затлъстяването водят до сериозни здравословни проблеми. Наднорменото тегло и затлъстяването, освен известните ни до момента високо кръвно, психологичен дискомфорт, бронхиална астма, трудно дишане, сънна апнея, доказано е през последните 2-3 години, че водят и до онкологични заболявания. Да, вярно е. Онкологичните заболявания, раковите заболявания направиха изключителен напредък в своят оздравителен процес. 80% от тях, от онкологичните заболявания, практически оздравяват доживотно. Само че заслужава ли се толкова труден и дълъг път да се мине, само заради това, че не можем ние да се спрем мозъка, решението, традициите и навиците, да ограничим малко храната и да качим стълбите 2 етажа в повече. Препоръчително е всеки ден в менюто ни да има плод, каза доктор Рени Колева. Тя обаче има резерви спрямо презрелите банани. Количеството на захарта в тях е толкова, колкото и в един шоколад.